Добро утро, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Седянка на телевизия Шумен. В навечерието сме на една годишнина, която в България отдаваме почет към гибелта на Васил Левски, към неговото дело. На много места в страната, където има паметници или на Васил Левски, или паметници на опълченците, този ден, 19 февруари, цяла България ще отдаде почета си и уважението към революционното дело и борбата за свобода на Васил Левски. Днес в студиото на телевизия Шумен отново съм поканила господин Марин Казаков. Той, както знаете, е председател на родолюбивия комитет Крум Страшни в Шумен и председател на общоградския комитет Васил Левски към националния комитет в България. В следващите минути той ще ни подари един урок по родолюбие за деца, малки и големи, за техните родители, за общността, която ни гледат. Ще ни разкаже интересни факти от живота на апостола, а пък аз искам да ви кажа няколко думи, че когато едно дете се възпитава в дух на родолюбие, то израства като личност, като човек със самочувствие и естествено ще стане носител на добродетели. Възпитанието в родолюбие сплотява обществото. Когато осъзнаем, че сме едно голямо семейство, че сме потомци на един и същ народ, тогава се появява и любовта към ближния и към сънародника. Тази любов може да предотврати много беди. И така да кажа добър ден на господин Казаков. В навечерието сме на почита, която отдаваме към Васил Иванов Кунчев, към нашият апостол. Какво можете и вие да ни разкажете, придобити от тези знания, които сте добили в годините, като един така ръководител на този комитет, които се стараят да участват в възстановки. Знам, че постоянно през годините обогатявате и своя арсенал от оръжия, от облекла, но знанията, които получавате заедно с тази си дейност, нека да ги споделим в следващите минути. Какво ново и интересно можете да ни разкажете? Срещали сме се с деца, те питат най-различни въпроси. Да, с деца е много интересно. И с себе сме ходили в училища, изнасяме открити уроци по родолюбие, включително за апостола сме говорили. И наистина, че много такива чудесни въпроси задават децата, искрени. С тях е по-интересно, защото на живо, нали, те реагират, като им покажеш оръжията, дрехите, револвера на апостола, нали, тях е много интересно. И се надяваме да го запомнят. Защото ние всички от деца знаем много за апостола, слушаме за неговите истории, за неговия героизъм. И всяко едно поколение приоткрива този велик наш герой. Между другото, трябва да ви кажа, че когато сме с тези ученици, те също се готвят, също четат и винаги откриваме нещо интересно от тях. Дори, как да ви кажа, в едно училище бяхме заедно с тебе и тогава чух, че апостола знал арменски език. Знае, че говори прекрасно турски, знае сръбски, влашки, френски. Но... от съседните държави. Да, той е бил там и е знаел, но за арменски просто не знаех. Нали, ето много научава човек в живия контакт с тях. Друго интересно, което веднъж слушах, когато бяхме честваме пак апостол на рождения ми ден, когато честваме, директорката на училище Васил Левски изнесе една лекция. Нали? Пронесе слово. Да? Слово, слово пред всички. Но стоим там с колегите в тази униформа, строени с оръжието, то е горещо, но стоим и слушаме. И аз, както винаги се заслушах, много хора не знам дали слушат, но тя каза нещо много интересно за Левски. Той как е виждал бъдещите водачи, народни водители, които ще водят българския народ към просперитет, към успех. И тя каза, че той, Левски, искал да имат четири качества. Нали, да бъде разумен, да бъде храбър, постоянен и великодушен.
Стоя и мисля, нали, аз то ми прави много интересно, голямо впечатление това нещо. Стоя и мисля сега, разумен. Примерно всеки, да, всички смятаме си умни. Да, и сме разумни. Храбър, да, аз съм го доказал, че мога да бъда храбър, но виждам си страха, значи храбър. Но постоянен, а, той нещо ми куца, а великодушен, е, това се каже го нямам. И дори стоях и си мисля, нали, човек, някакви мисли минават през него, спомням с един друг апостол, който остава жив след борбите, след освобождението, това е Стефан Стамболов. Той е умен, смел, постоянен, но не е великодушен. Липсва му последното качество. За той в нашата история той е противоречива личност. Нали? Това е един велик също българин. И тогава почвам да виждам по различен начин Левски. Значи ние знаем, че той е бил много смел човек. Нали, обикновено децата им казвам, нали, вие знаете ли какво значи Васил? По имената. Значи Васил, нали, от гръцки Василевс, значи цар. Левски, българите много не са обичали тази дума, зато и са казвали Зико или Цико. Значи той като малък е бил известен като Зико. Зико Иванов. Така са го познали като дете. По-късно чак разбира, че официалното му име е Васил. Иван или Йоан, Паисий Хилендарски пише, че от Иван Асен първи до последния Иван Шишман всички цари в България слагали към името Иван. Защо? Еми като име, като царска титла става, като така второ име. Става, да, като наричане. Именно. И оттам български народ, думата Иван в съзнанието на български народ, значи цар. Следващото име, нали, Кунчев, нали, българска титла на нашите царе, владетели, преди покръстването е било Кан или Кун. И който казва Кънчев, Канчев, Кунчев, значи пак цар. И сега, като погледнеш един човек, който в трите му имена има думата цар, а пряко му е лъв, нали, само искам да кажа какъв човек е. А тези над 200 човека са му дали прякора. 200 елитни мъже. Стефан Караджа, други юнаци, Потраковски, лично Раковски даже го е нарекал така. И тези елитни мъже, тези герои български, да те признаят, лъв да ти кажат, а не някакво други име, смятайте какъв човек е бил той. Тук има едни снимки, аз за става униформа съм взел, като той с легията е облечен с тази униформа. Нали, тя е студена снимка, сабята, пушката и нашите специалисти по пушката си числили височината му. Е, той е бил 1,70, колкото е Ботев. Ботев е бил висок човек, освен че е бил висок, той е носил високи ботуши и зато изглежда още по-висок. Значи Левски е бил висок, не е бил дребен. Така. Значи той минава през няколко неща. Сега, ние малко подценяваме това, че той е бил монах. Нали, много неща не се знаят. Нали, при социализма там църквата беше на заден план, не се говореше много за нейните успехи и нейното значение. Примълчаваше се някои неща. Но трябва да кажа, че монастири в български манастири, нали, съгласно канона, са ходили без оръжие. А по Османската империя е било пълно с разбойници. Значи, по пътища обережи официално, неофициално, колкото искаш. И те трябва да се защитават по някакъв начин. Значи, както гледаме и филми за това манастир Шаолин, нали, както гледаме, там монасти също се защитават с тояги или с голи ръце, защото нямат право да носят оръжие. Това и е за начин. Това са и освоили такива бойни изкуства. Така, само че това сега продължават. Да. Това е било в български манастири. Имало специално упражнение. Тези, които са били таксидиоти, т.е. които са събирали средства, а те са носили и пари в себе си. Много пари събират от българите на доброволно дарение за поддръжка на манастирите. И тези подвижни банки, как да го кажа, банкомати по-новому, нали, са били привичали вниманието на разбойниците. Разни кържили, дали и всякакви такива. И български едути, всички са искали да ги ограбят. Те са освоили специално умение да защитават с тояга или гега, нали, овчарската гега. Нали, по нашите традиции смятало, че една гега мога да се бие с пета тагана. Да се сражава. Да се противопостави. Да, да се сражава и без да загуби. Чест вече губи. Примерно кемера с парите, сребро и злато, които са имали, което е... Това турбата, която са... Да, една дълга такава турба, са използвали като оръжие. Те са били здрави кожени. Вътре са монети, метално и като не се удра с него, сваля човек. Нали? Голямо оръжие било. Така, да не продължаваме за тези таксидиоти, но те са имали специални упражнения, специални техники. Нали? Това, което гледаме по филмите там, които се учат, това са го изучавали. Само, че нашите техники са по-различни от тези на китайците, тъй като ние сме едри сравнение с тях, те са дребни, не можем всички тия падане и ставане да ги правим. Да. Та, Левски е бил в манастир, послушник. Той е освоил, тези млади хора, колко му е, той е много здрав, много силен, не е освоил това нещо. Тази техника. Освен това, те са преобличали, те са маскирали като различен начин, за да могат да бъдат разпознати от разбойниците, да ги ограбят.
И когато Левски над 5 години обикаля България, нали, преоблечен, той за един ден два пъти си сменял дрехите, униформата, маскировката. Нали, казахме, един път е като турчен, като ага, говори турски прекрасно, срещат го, има в книжките много случаи, като нали, той говори, всяк среща, поздравяват го. Разкор, туршен, бей. И никой не може да го разпознае. Държанието му такова, да. Тежко, езика му чист. Друг път е Въглищар. Мари, Въглища и Кюмюр продава, гледаш го черен, пръсен, не мога да разбереш кой е. Но под въглищата, в каруцата. Да, но той е бил различен. Нали? Един път е търговец, земеделец, дякон, той е и пел. Някой път се разпознавали по това, че има прекрасен глас. Като пее в църквата, хора се възхищавали, стоили се спирали да слушат. Той е имал много красив, хубав глас. Нали? Дълбок. Да, сега, красив. Как да кажа, ако е бил в друго време, в свободна държава, мога да стане световен певец, както има и много такива певци световни. Гюров, Гюзелев и други. Нали? Това са големи певци българи и певици. Нали, спортист, нали, каза ми това скок, при 200 спортисти, 200 здрави мъже, ти да танекат лъв да скочиш най-много от тях, значи е бил готов за световен шампион. Нали. Освен това е умен търговец, може да бъде и артист, нали, каза ми толкова се преобличал, бил всякакъв, може да бъде и световен артист. Нали, той има много данности, възможности за развитие. Много хора, България, не че Османската империя е била идеално място, но е било добро място за активни хора и са печели, имало много богати българи. Но той е оставил всичко това нещо и започнал да занимава с сгрезението на български народ. С народното дело. Как е бил той? Значи той е вярвал първо Раковски, нашия водач, нашия първия водач, който е бил много умен човек и много смел. Той пише Горски пътник, създава легия, втора легия, тя вече от него, първата легия създава, събира най-здравите мъже в България, организира ги и дава тактика за чети. По негово внушение, нали, Панайот Хитов, Филип Тотю, организират две чети да проверят, нали, те не да видят, но да видят как е български народ, да минат през България. Панайот Хитов избира по препоръка на Раковски Васил Левски за знаменосец. А знаменосеца в една чета е втория човек, той е заместника. Да. Така, и тук има много интересни неща. Те при Тутракан слизат Дунава, минават Дунава, минават до Сливен, обикалят, виждат България как е. Филип Тотю е разбит, те го приемат, движат се. Минават, само веднъж се отклонил до Карлово да види майка си за един час, за половин час, половин ден. Тук по пътя, значи имало малко необучени хора. И бил много строг. Да, има случай, както набил един от четниците със сабята си, с тъпото, естествено, го набил, защото тръгнал да пие уморен вода. Като погледнах, като малък тогава го прочитах, не ми направи впечатление. Сега обаче, като помисля, един мъж, който е, или няма значение, мъж, жена, дете, който е уморен и тича, пие студена вода, а планините ни за водата е много студена, ще бъде пресечен, ще се схване. Хайдутина е силен, като е движение, като е бърз. Застанали, схванали се, лежили половин ден, той е, нали, готова мишена, той е жертва. Ще бъде хванат, ще бъде обезглавен. Затова, нали, той е бил строг към четниците, които не са знаели, не са имали опит в хайдушкия живот и е бил много строг. Да, да. Нали, това трябва да се знае. Значи, той има опит, организационен опит, като в манастирите, в събирателството, в църквата. Нали, това са организаторите. Официалните представители легията, пред османската власт са били български духовници. Нали, така е по техния Коран. Има опит като четник, като виждал се е минал през цялата Стара планина, пресекал Дунава, България, минал оттатък и разбрал, че български народ не е готов за въстание, тъй като те много разбойници, много чети. Нали, българи, облечени като турци, турци минават, разбират, убират хората. И когато минават четите, дори на Стефан Каразев или Тото, те не са знали кои са. Част от хората, които ги преследват, са българи. Османската власт казва, това са ни разбойници, докато разбират кои са и ги преследват. Докато той разбира, че трябва да има вътрешно ядро, нали, вътрешен комитет. Отвътре трябва да бъде служен на България. Това е неговото прозрение, нали, неговата гениалност. И най-вече български народ трябва сам да се освободи. Ние правим въстание, нали, есен, традиционно или изключението от априлското пролетта. Левски е предлагал въстанието, което трябва да стане, да бъде през зимата. Ще бъде трудно. Да, за нас, но ще бъде трудно за османска власт, за Баши Бузика, за това те не могат да се предвижват. Да се противопостави, да. Да, значи трудно, веднага винаги ще не е трудно. Но той е мислил за това нещо. Той има много интересни мисли, пише, нали, какво трябва да бъде за български народ. Нали. Той трябва да има, нали, водачи, офицери. Трябва да има оръжие. И книги, които да обучават, да се обучават българите, да се научат на военно дело.
И средства трябва да има. Нали? За средства, там един има грех, който се говори, нали? Трябва да кажем и това. Значи един грех, който църквата не иска да го признае светец, че той е бил един българин. Но момче казват. Но това момче е 19 годишно, или 18, което е много здраво момче, което е много силно. Той мъдеж е бил прав за себе си. Те влизат в къщата на един българин, който отказал ловешки чорбазият, който отказа да внесе... Значи пишат му, предупреждават го. Това е, може би, не знам, малко увеличение грешка. Той лично отива и да вземе парите от този чорбаджия, който не е бил в тях. Но на излизане, един младеж го хваща, този много здрав слуга в къщата, и в бързината Левски го удря с камата си и той почива. Явно тежък удар му е нанесъл фатален, а не само така, който очаквал. И той почива от това нещо, тая рана. Нали, това е, може би, като грях, може да се каже, нали, една неправилна постъпка, може би. Но те са били принудени. Значи трябва да съберат средства, значи, за тези движения. Те не са били за него. Значи това ти в тиярче, където пише колко гроша е дал за това, колко маслини, къде е пил чай, какво е правил. Той си водил пълен отчет със себе си и за тези последователи. Да не може да бъде обвинен за средствата, които е получавал дарение от българите. Нали, доброволно. Е, някой не е съвсем доброволно. За каузата. Да, за служение на българския народ. Нали, той трябва да се предвижва на ханове неща. Нали, той всичко трябва да е. Най-вече за оръжие. Сега има там едни средства, се губят там за поп Мичо Кънчев, че го предал, не. Но вижте сега, нали, трябва да се каже, че Османската империя не е била толкова зле в този период, който е друга. Значи е била към 8-12 година, е била много разкапана. Там Кърджали, Дали, тя била почти поразпаднала се на това нещо, но Франция спасява и тя не е разгромена. След това се въвеждат модерни системи, модерни закони, които не се спазват, но полицейската служба и... И шпионите са били на голяма висота в Османската империя. Много пари са раздавани. 50 000 портрета имало готови, разпространени на Левски. С лика на Левски. Да, да. С лика на него, да. Да го видят в, в всички полицейски участъци. И въпреки това не са го познали. Сега има една теория конспиративна, че това не е бил Левски, а не е двойник. Тъй като Христо Иванов Големия предава револвера на Левски в музея след години, към 90-та година. Малко преди да почини. Каза, това е револвера на Левски. Аз за това не съм го изял тук, то го има на рисунки. Но много интересно, той се бие, стреля, а револвера го няма в него. Сега излизат много неща. Натърси се гроба на Левски. Нали? Той казва, че ще бъде погребан. Обаче той има едно такова мнение, че не е бил погребан, не е бил обесен публично, през нощта. Нали, такива, тайни доби. Тайно, да, тайно е, тайно е. Защото те не са искали да, османските власти не са искали да показват какъв герой море, защото като го кажат кой е, нали, хората ще го видят, ще питат кой е. И това ще се разпространи. Тази, който не знае, ще се научи. Кой е той Левски, за какво се е борел. Както Димитър Общ е бил обесен 2 часа през нощта, Левски 4 сутринта. И са го поривали, може би, в еврейските гробища. Сега, те там са били наказаните престъпниците. Кой да го извади? Сега, говори се, че са го изнесли, че неща, много легенди има, но по-късно. Но трябва да знаем, нали, както обвиняват, нали, български комитет, че не са помогнали за спасяването му. Да, за това едни нови факти излизат, така едни предположения. Сега, значи, много по-късно от задна дата да съдиш другите и да приказваш разни неща. Значи, комитет не се е на България. Твоето мнение, да? Ами, вижте, комитет, не бе, те специалистите, които говорят, нали, и професор Стоянов, да, и другите. Ами, те комитети се е на България са разгромени. Значи, Ловеч, Димитър Общи, той застава пред съда и казва, това е революция. Той си мисли, че като в Европа, в Италия, ще каже и ще бъде помилван, защото той е рационер, а не е крадец, разбойник, обирджия, обикновен. Да. И той обяснява и казва какъв е комитета, казва кой къде е, и тя като се тръгне, нишката се разплита. Нали, всички те са арестувани. Сега, кой е избегал, който е успял избегал, другите са арестувани. Няма практически нито един член на комитета в тази част. От Ловеч до Търново няма хора. Няма. После вече апостола Волов ги възстановява. Троян и други места възстановява по неговите следи, но това е след колко години по-късно. Докато тогава те няма такива хора. И той върват там една каруца с три заптията, той е ранен и го носят до Търно, не могат да познаят кой е. Не знаят. И, не са били само три заптията. И пет да са. Какво значение са? Една чета. Сега в Южна България, нали, апостол Лазунов подготвя поп Мичо Кънчев, когато една група да варят влака, да варят релсите, да го спрат, да го спасяват. Нали? Има ли такава идея? Обаче
тъй като се подготвят, тя е събрана в Стара Загора, тази чета, подготвена, ще чака на линията, нали имаме хора, но чуват, вече идва веста, че той е обесен. Значи, те побърза процедура, те го съдят като държавен престъпник. Значи, това е по друг член на закона, не е така. Просто той е бил и полуранен, полумъртъв, трябва да се отърват от него. И бързо го правят, тайно, скришно. Затова не се може да се каже къде е погребен. Много е трудно. Има се ентусиасти, пишат книги, нали, която Хайтов имаше, говориш много интересно за него. Възможно е да се открие. Сега има една теория, че костите му са под паметника в Василевски, където е София, че там са сложени. Но сега никой не е да пипне паметника да провери. Друга теория, сега слушах скоро, че един пенсионер като мен е от полицията, нали, той е изследва, казва, чете книгите. То е много интересно, като почне да четеш. Нали, казва, тук някъде в тая градинка, която е било на място, до гробищата на края на града. Нали, София сега е много пораснала. Нали, тогава е било едно малко селце. София Паланка. Мали, я има 12 000, я не. По-малка от Чумена, била много пъти. И там някъде е погребан. Той е набързо погребан. Скришно, през нощта. Тайно, да не се знае, да няма култ към него. И много хора сега се опитват, нали, по този начин да развалят култа към него, тъй като ние, може би, толкова честен и благороден водач, ръководител на българите нямаме. Точно за това два пъти употреби тази думичка култ към апостола. Хайде малко в съвремието да го разчепкаш този въпрос. Как сега в съвремието ние толкова късно се здобихме с паметник Шумен, Възрощенски Шумен. Години наред хорихме на плочета на шуменските опълченци. Да палим свещичка, да говорим за... Да, ние имахме олтар към Левски на 19-ти на неговата гибел. Ние правихме олтар в църквата Слово Възнесение, с отец Димитър, със служба, строени, там с униформите, нали, така. И за свещичка и кокиче в ръка. Да, свещ винаги трябва да има и пролетно цвете. Така, ние го правяхме това нещо. Сега, аз от над 10-15 години съм член на Общоградския комитет Васил Левски. Той има доста членове, много такива българи, долюбиви. Събираме се, както каза Мишо, ини пари бяха събрани към 2-3 хиляди лева, които обаче... Но по-важното е, че обменят информация... Отидаха в банката. Сега, идеята беше да се постави паметника на Левски, нали, в цял раз предлагаха, там, където е сега часовника, там един, дето беше паметника на Васил Кулаков. На това пространство. Не, то е лично място. Да. Нали, се оказва, че средствата, както винаги, не стигат. Нали, трудно се събират. Общината има проблеми, там има ежедневни грижи. Нали, както казах, мета имаме и дългове. Значи, няма средства. Това беше няколко мандата. Но тогава ние взехме една кампания, нали, с Мишо Йорданов, заедно с него, да търсим спонсори общонародни и всеки, който може 100, 200, 1000, колкото може според възможности, да даде средства. Но ние не ги събирахме при нас, а директно на извършителя, на този, който ще построи паметника, ще го отлее. Значи, в София има една стара така работилница, още от времето на социализма, в което, нали, там работят монументи, архитекти и каменоделци, илиари, които са познали. Нали, един от тях е Веселин Ружиков, който е правил паметники в Токио на Левски, в Нью-Йорк, в България, в Молдова, Таракия. Да, с тази отливка се откриха много такива. Да, те са няколко са такива. Да. Сега, който ни показва, той има цял албом с паметници. Нали, в почти всеки град на България има, ние в Шумен нямаме, нали, той иска да кажа, нямаме до сега. Да. Тези паметници, той, които той показа, са различни, интересни. Средствата също не са особено големи различни, но все пак са много средства, над 20 000 лева. И тогава ние, нали, започнахме да говорим с хората. Нали, и така постепенно почна да събира средства. Одобрихме паметника, който го гледах, аз тогава го харесах. Той, както е сложен знака, нали, той като кръст се получава. Той е бил и свещеник. Нали, той е, не се е отказал от това. Той се е отказал, но никой не е казал, че вече е светски човек. Той се държи като монах през цялото време. Затова, като кръста, който се получи заедно с табелката Васил Левски на това пространство, ако го видите, и местото, което избрахме, нали, то е, се оказа, че е много хубаво място. Нали, поредни дървета, с една градинка, и с една рица с Лар Кошот, с Панот Волов, нали, като алея на героите. Сега, винаги има умници, нали, как да кажа, знаещи хора, различни специалисти, особено тези, които се водят за художници, архитекти, те имат претенции. Сега архитект Гърбев направи дарение, проекта,
къде трябва да стане, как трябва да застане. Нали? Дарение. Тестамента, човека го направи. Да, да. Тега, той стъпалата го направи. Стъпалата към него, да. Не, те стъпалата съществуваха, но вися, ние решим с минимални средства да го направим както трябва. И избрахме това место. Общината даде своя дан, нали, почисти, градинките поддържа. Нали? Също трябва да го кажем. Голяма борба беше в общинския съвет да се гласува. Местото. Значи, винаги има някакви... За някоя работа нямам думи. Да, и няма да ти питам. Люд спор беше. Люд спор там, не се казва, Мишо се стана с разплака чак на трибуната. Бе. Тие хора предлагат. Сега имаше по-надолу по алеята, също хубави места, но това не е също място. Предлагат военното училище. Военното училище ще е военно училище. Това е военно. Значи, могат да бъдат хората във всеки празник, могат да влезат. Това се казваше Панайот Волф. Да, не, може и там да бъде. Но той е военна зона. Не може да влиза всеки гражданин. Не може да оставиш цвети. Не минеш там да оставиш на цвети или си направи снимка. Значи това може само на празници. Официално влизат делегации, хора гледат, но тогава не е същото. И затова ние предлагаме да е в града. Сега, и ние казват, ма в цял ръст. Нали? Ние искаме. Нали? Част от целото нашия комитет иска да бъде в цял ръст. Да. Добре бе, хора, съберете средства, направете в цял ръст, направете го, а този бил ще отиде в училище Василевски. Те там се грижат за него, ще си бъде на място. Когато го направим, когато съберем средства, някой ден. И сега какво ти прави впечатление? Че се отбиват и деца? И да, хората го харесват. Значи аз говоря с хора, е така случайно, без да знаят, че аз съм в този инициативен комитет. И казват, мари хора, жената, да, хареса ми, вика, говоря детето, снимка си направихме, минават хората, поглеждат. Вижте сега, много дарения имаше. Там от магазин Светлина, нали, светлината, което осветен. Хотел Централ от другата страна се грижи за цветята. Той казва, поглеждам, там венец е дълбахнал нещо такова, отивам го поправям. Освен общината, която се грижи по така, принцип за него. Има една така по-лична отговорност. Хората се грижат за него. Да. И това ти прави впечатление. Може би доброто случай е, че всеки е дал по нещо и тъй като вече е негово, се грижи за него. И ще така, го пазим. Дано да е така, да. И пазим го сега. И, и го ще го честване. Ето има едно место, където отбележим неговата, нали, рождение му ден, гибелта му да се отбележи, да се поговори за него. И така, да дойдат ученици в класа с, с учителите, да минат се накаят, да погледни само за секунда, така, да го видиш. Защото така е, че, нали, книжки неща, да, много са хубави. Но друго е на живо да го видиш, да погледнеш и да кажеш, той е човек. Да се изкачеш по стълбичките и да... Да, едно цвете, едно кукиче служи. Нали? Да. Ето е... утре има уроци по родолюбие и в музей Панайот Волф с ученици, да, средно училище Василевски и с други деца от училище Панайот Волф в Добри Войников. И по този начин децата дано да отделят временце и възможност също имат. Неделя, нали, общината организира. Да, кажи ни за тази. Вижте сега, значи ти знаеш, ние заедно с тебе го организираме, нали, на всеки 19-ти бяхме долу в църквата Слово Възнесение. Ние го организираме. Ние бяхме, да, идвах общината. Да, и отец Димитър се ми питаше, бе, защо, Златина, все идваш да ми искаш разрешение, къде е общината. Викаме, бе, ние си го носим духа, искаме да си го направим. Тега, и го правихме. И там и той е изнасял речи, много умни неща е казал за него, нали, той все пак е бил и духовник. Но мисълта ми е друга. Значи ние го организираме, идваха хората, общината, идваха хора, но едно 50 човека максимум, то е толкова е малко, нали, не може да. Но тук вече общината има като свое задължение да организира така честването, вече нас кане, ние присъстваме, другия там родив комитет, традиция, ще бъдем строени, ще покажем там, ще дойдат хората, ще направят снимки с нас, ще изварим знамената. Да и... покажете своята почет към апостол. Ние го почитаме. Да. Ние ще бъдем почити с неговото униформи. Да. И ще отбележим тази годишнина. Също така, ще навидят хората, децата, ще направим, как да кажа, добро... Не е само добро впечатление. Не, когато те дойдат при вас, ви винаги споделяте с децата, така даже и мимоходно споделяте. Не само добро впечатление, ти ще направим добър пример, ще ни дадем. Добър пример за родолюбие, за участие, за отбелязване. Ще дойдат се снимат, нали, много обича се снимат децата с нас, с майките ги снимат, сега поне с тези телефони, става много модерно, нали, давай му сабята, давай му шапката, снимат се, интересно им е и го пускат по мрежите и го гледат всички приятели. Донесъл си пак тази сабя, която
Така е много петивна, много ценна, в смисъл, че така, ако я отвориш да ни покажеш, това е от този тип. Това е не точно да. Сабята, която я снимам Левски да. С нея, нали? Това е, тази сабе с нами да, Бог да я дадем и на нея за храброст. Да. Тя пише за храброст, има надпис и с нами Бог. Нали? Това е християнска сабе. Те много се впечатляват децата, като я да, покажеш. Много не, много и пипат интерес. И гравюрата, и въобще всичко. Тя е красива, да. Така. Тази сабе, нали, Левски е със сабе на тази снимка, като в легията. Така. Там трябва да кажем, че това е студийна снимка. Тази униформа, която ние имаме, нали, тя е била древно-българска униформа. Ние имаме по старите рисунки и по каменните баби на Плиска. Те са с такива едни копчета, като тези тук. След това унгарците го взимат. Те, има Гезе Фехер, казва, че всичко, което добро са научили унгарците, го взели от българите. Нали? Много интересен унгарец. Това нещо, нали, като хусарска униформа, минава в армиите на Европа, на Русия и на властите на Румъния. И тази униформа, ние после, нали, инстинктивно, ние го знаем това нещо, и я ползваме за нетни четници. Нали? Стефан Кръжаха Димитър, после априлското възстане. И Левски такава униформа има. Той е сниман в студията, снимката. Там е пушката, нали, ако се вижда някъде. Там е пушката, него сабята, той е със сабята. Тя е друг тип, не е този. Нали, тя е румънска, така кавалерийска сабя, но пак е голяма, това е размер. И за калпака да ни разкажеш. За... Калпак е... Какво е отличителното? Този калпак е на Стефан Караджа. Вебовата Стефан Караджа. Има тук паметник също, трябва да кажа, който е до автогарата, там е един паметник на Стефан Караджа с този калпак. Ако децата не знаят, могат да видят. Нали? То е така. Шапката, която е тук Левски на снимката, тя е по-различна. Тя е кавалерийска румънска шапка. Но той е сниман тогава. Нали, с тази шапка в снимката. И казах, по пушката са изчислили ръста му. Нашите специалисти, нали, тя е толкова висока, имаме пушки, мога да сравним. Нали, била висок човек. Спортист, здрав. Сега за тези униформи, нали, той има много униформи, казах, нали, той е, имаме няколко снимки, тук имаме друга в легията, там пак с друга шапка, нали, с друга униформа, копчета, тя е като войнишка униформа. Но когато посочиш при срещи с децата и това лъвче, което е отпред на шапката... Ами, той е древен символ български за нашите царе. Да. Значи в търновските стражите, нали, има рисунка, значи пъче са минали, стражите на Търново са носили три лъва на щита си, три червени щита. Българто знаме бяло, зелено, червено. Там в османския Илия Челеби пише, че когато османски войски срещали на българите, били очудени, когато видели едно знаме, червен фон, на червено знаме, зелено и бяла ръка с него, средата. Бяло, зелено, червено. В българската памет това е останало, като спомен. Затова Раковски избира това бяло-зелено черно. Те са много сакрални тези и трите цвята, да. Да, значи мисля Тракия, Македония, може да се каже, че, нали, трите... Но това е цветовете, които са останали още от българското царство. То се предава като традиция. Наши хайдути са носили зелени или червени знамена. И ето ти го, нали... Единодушно в Търново, когато се гласува знамето, казва се един член бело, зелен, червено и няма обсъждане. Значи с други неща са спорили, говорили са, но там го приемат трас. И лъва като символ. Значи, това е лъв, нашите въстаници, априлското въстание са били с този лъв. Лъвчета, някой се отмесих, някой говори, че от злато, но това са беше месинги, са го правили, за да се отличат. Нали? Това е било. Били българи, нали, да се отличават от османците. И затова ние са нашите държавни символи. Значи, ето го, който е на връзката с Левски, с легията и с нашата нова държавност, нали, сегашна. Значи, в нашите, пак знамето има лъв, има бело, зелено, червено. Това са нашите връзки с него. Господин Казатков, много интересни работи разказвате, но какво така, като завършики към младите, да пожелаете човек, който така радее за българщината на вечерието на 19 февруари, когато цяла България отдава своята почет към делото на апостола? Еми, най-кратко мога да се каже да следваме неговия пример. Защото имаме много българи, велики, успешни, нали, успели в различни области, нали, едни в богатство, други в наука, в култура, в спорта. И да припомним четирите изисквания. Да, четирите изисквания. Значи българина, който трябва да бъде народен водач, ръководител, само викат и лидер, нали, трябва да има няколко качества. Той трябва да бъде разумен, скумен, образован, храбър, да носи смелост, да издържа на изпитания. Нали.
Просто ленен. И най-вече великодушен. Това качество трудно го създаваме, защото като погледнеш на великодушен, всички ми великодушни, всички ми добри. За чия сметка обаче? За сметка на другите или за своя сметка? Нали? Там патриотия душа дава, но да не цитираме Ботев още рано е. Та, Левски може да го вземем като духовен пример. Ние за това толкова чист човек, като него, ние почти нямаме. Нали? Другия Ботев, но той е малко бухем, нали? Така, но и той е бил много смел. Но Раковски е велика личност. И да не говори за другите водачи във въстанието, Волов, нашия водач, велик, той също се жертва живота и всичко друго. Бил е много умен, много успешен, мога да се развива, но той тръгва да буди народа. Но Левски, нали, освен че всъщност апостолите след Левски стъпват на неговите успехи, на неговите комитети и за него така бързо възстановяват комитетите и затова се организира Априлското въстание толкова бързо. Значи той имал, народа български имал потребност от свобода и е тръгва да воюва за нея. Докато Левски е имал голяма, нали, дълбока идея. Той не е бързал. Те всички, особено от тези, които са били в Румуния, Каравел, от другите, възстане, предлагат бързо възстане. Те си мислят, нали, че който каже, да ни каже какво става в кръчмите, как се говориха до тях, айде тръгваме към Балкана. Не е така. Трябва да има постоянство, да има сигурност, готовност, разгръщане на мрежата, спокойно, да са готови хиляди хора. И с дела, а не с думи. Дела, така с неговите завети, дела трябват, а не думи. Да завършим днешния разговор и аз отново ще ви поканя при удобен случай да ни разказвате какво още сте научили и да ни ги предадете тези знания, които вие като една общност от комитета и от комитета Васил Левски така се стремите да добиете тези знания и да имате възможност да ги предадете на нас. Благодаря много. Винаги, да, господин Казаков. Да, партньорството между телевизия Шумен и Родолюбив комитет Крум Страшни е пак в действие. А на вас, уважаеми зрители, ви оставям с размислите, които породи господин Казаков в своя разказ. И на 19 февруари всеки по-своему в свободното си време, може и да не е организирано, но да имаме така нагласата, че можем и имаме вече паметник на Васил Левски и да се отбием с едно стръкче цвете там, в центъра на град Шумен.